Здравейте отново. Ще говорим за парите за наука, но и какви роботи създават в Българската академия на науките. Имам два много интересни събеседници. Академик Чавдар Руменин и главен асистент и доктор Ясен Полонски. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Много ми е приятно, че дойдохте. Много се радвам, че донесохте част от нещата, върху които работите. Ако искате първо да ни кажете какво виждаме, за да може докато говорим след това за парите за наука да... Да, ами всъщност това, което виждате тук, са една серия учебни роботи, които разработихме в института, и идеята е тях да ги използваме в обучението и в образованието по роботика. Всъщност от миналата година стартира една нова учебна програма в професионалните гимназии «Програмист на роботи». И всъщност една от идеите е да използваме тези роботи за обучението в тази специалност, както и, разбира се, могат да се използват и включително и в областта на висшето образование. Нали, въпреки че те са, изглеждат мънички, това е един напълно функционален, така наречените мобилни сервизни роботи. Тоест, това са роботите, които пряко работят с нас и изпълняват различни, нали, най-може би известни пример с роботите прахосмукачки. Те са от класа на мобилните сервизни роботи. Много кратко ни кажете, да, тези какво могат да правят. Тук целта е да могат учениците и студентите да се научат как работи един такъв робот. Да могат да си го сглобят сами, да го програмират. Ако трябва да го счупат, да го направят наново. Разбрах. Да. Академик Руменин, чухте ли преди малко разговора? Чухте ли какво каза финансовия министър Асен Василев и отговора на Димитър Манов? Защо е толкова ниска производителността у нас? Защо се работи с... Най-много работи българина и е най-неефективен? И може ли роботите да ни помогнат? Вижте, що се касае за производителността на труда, първо трябва да си има предвид, че трябва да има интелигентна форма на отношение към тези, които се трудят, и тези, които отговарят за труда. Трябва да има разбиране. И не е само финансовата страна на нещата. Аз не можах да чуя на господин Манолов тезата. Той е винаги в час с нещата. Това съм се убедил. Но при всички случаи финансирането не може да даде отношенията между двама, между група хора с друга група хора. Ниската производителност също е свързана и с отсъствието на съвременни машини, които да могат да дадат това, което примерно има в Щатите, в Франция, в Германия. Това са страни, където много от нещата са автоматизирани, много в тях има елементи на изкуствен интелект, е правилно да се каже. Имат роботизирани системи, особено в автомобилната промишленост, и много други неща, които дават едно рамо, за да има автоматизация. Да има една форма, при която производителността на труда да расте. А след като имаме добра производителност, то и заплащането ще е добро, и някой ще каже, ама ще бъдат по-малко хората. Оставете тези неща. Това са малко така, бих казал, пропагандни клишета. Истината е, че когато има добра производителност, ще има добро заплащане на хората, които работят. Добре, да започнем с парите за наука за следващата година в нашия бюджет, а след това ще говорим как се прилага, дали бизнесът изобщо прилага вашите разработки. Сега, каква ще бъде бюджетната рамка в нашата страна? Тя още не е приета, дебатира се. Нека това доставим на политиците, на финансистите. Смятам, че те трябва да стигнат до едно определено решение. Не може да имаме аномалии с бюджета тази година. Това, което зная за финансирането на науката тази година, 23-та година, това е някъде около 4,4% от брутния вътрешен продукт. Говорите за тази година, за която тази 23-та сега година. Да. Това, което зная. Става реч и за образование, средно, висше, и научните изследвания, които са в университетите, и Българската и Селскостопанската академия на науките. Това не е малко пара. 4,3 от БВП е много. Да, това е много. Сега, има и още нещо. Колко е приноса на държавата от тези 4,3? Трябва да отчетем и факта, че много от средствата, които се използват в научните изследвания, идват и от Европейската
форма, нали, на сътрудничество, което имаме. Става реч от Европейската комисия, много проекти се финансират в нашата страна. Това са центровете за върхови постижения и за компетентност. Ами, че те някъде около 6-700 милиона лева са дадени и още допълнително има към 1 млрд. 100 милиона лева имаме финансиране в тези центрове като цяло. Има различни там особености, но това е една доста прилична сума. Такова нещо преди години нямаше. И да се каже, че българската наука не се финансира и да почнем тези, бих казал, добре разпространени приказки да говорим, не върви. Не е така. Друг е въпросът. Вие правилно го зададахте. Може би в един по-друг нюанс. Какво даваме ние, тези учените, които получаваме средствата за технологии, за апаратура и така нататък на държавата? Какво ние даваме? Тоест, ние задоволяваме ли потребностите на националния бизнес? Може ли да стане така, че чрез вашите постижения да станем по-богати? Да го зададем простичко. Вижте, това нещо може да стане. И давам един конкретен пример. Той е в движение. Ето, на това ще е информацията, която от тук ще дойде. Българската академия на науките по плана за устойчивост и развитие организира един конкурс с проекти, които да завършат накрая в TRL-7. Това означава в прототипи, в оперативна среда да могат да бъдат реализирани. Тоест да имаме вече нещо готово, което да се поеме от индустрията, от бизнеса. Те са в две направления. Едното е в областта на зелените технологии, а другото е в дигиталната технология. Това са най-съвременните, най-модерните неща. Това е политика на Българската академия на науките и институтите сега подготвят своите проекти, за да участват в това така важно за БАН отношение към науката и най-вече към технологии. Ще бъде много интересно какви проекти ще бъдат защитени и с какво ще се подобри живота ни. Те ще бъдат, вижте, конкурса ще бъде обявен за резултатите през месец април. На 5 декември, ако се не лъжа, е крайният срок за подаване на проектните предложения. Много хора ни са така ентусиазирани от това нещо. Само в нашия институт се готвят най-малко 5 или 6 проекта. А знам да има институти, където има по 7 проекта. Това е добре. Дайте да се разберем. Това не е дребнотемие. Това са оригинални разработки на нашите учени. Господин Полонски, исках да ви попитам, работите ли по създаване на хуманоидни роботи или само такъв тип правите в БАН? Хуманоидните роботи, така, са едно по-сериозно предизвикателство по отношение на чисто механичната изработка. По-скоро в студия се работи по отделни възли, да кажем, роботизирана ръка или някои тук други елементи. Изграждането на цялостен хуманоиден робот е така доста сериозна задача и всъщност там бих казал, че основният проблем при хуманоидните роботи е източника на енергия. Среди хуманоидните роботи, поне нашето наблюдение, тези роботи, които ние тестваме, те изискват в пъти повече енергия, отколкото изисква един такъв робот. Трябва да имаме пак достатъчно централи, които да произвеждат ток, за да може да по-скоро трябва да имаме компактен източник на енергия. Дори сегашните батерии, нали, всъщност това, което може би не е известно на широкото публично, че дори сегашните батерии трудно могат да осъществят, да осигурят достатъчна автономност на един такъв хуманоиден робот, за да може той цял ден да бъде покрай нас, да се движи, нали, да ни обслужва и така. Кога ще има самоуправляващи се автомобили у нас, академик Румени? Това, което каза доктор Полунски, наистина не се знае. Хората считат, че щом има хуманоиден робот, той може да върши своята работа спокойно, като колкото трябва. Като се включи в 220 волта. Така, сега. Тук също има доста любопитни страни на този въпрос. Ние с него веднъж обсъждахме този въпрос пак при широка публика. Става реч за следното. Говори се, че един робот, той може, нали, роботите, ако се говори за робот, той значи, че има елементи на изкуствен интелект, това не е просто една машина, която има едни моторчета, които я придвижват, така, и
могат много лоши неща да направят тези роботи. Можат и прекрасни работи, но могат и много лоши неща. Скоро имаше случай в Южна Корея. Да, един робот хвана един работник, защото така го взе за щайга, да, с чушки. Сега, тук обаче има един момент, който не се казва, но който е фактически едно добро решение. Сега примитивно, първобитно, но решение. Достатъчно е да му извадите щепсела от контакта и с тези неща след известно време той спира. Това е, така да се каже, слабото място. Това, което каза доктор Пълмански. Енергията е наистина нещо, за което нямаме решение. Даже нямаме визия. Да оставим на страна водородните двигатели, слънчевите, нали, колектори, които събират енергията там с преобразователи на основата на силиция и много други такива неща. Единственото нещо, имаш един американски филм, много показателен. На един робот му сложиха малък атомен реактор. Мъничък атомен реактор, това е фил. Но това е едно решение. Там вече изключвания, включвания в контакта няма. Там всичко ще бъде както трябва направено. Това, което трябва да си има предвид. И робота вече започва вече да преценява сам. Вече наистина може да има и определена автономност. Но това е в бъдещето може да се случи, но не и сега. Докъде трябва да бъдат допуснати роботите, да се еманципират от хората? Сега това фантастиката го обсъждаше, вече започне и науката. Да, този въпрос сега и така изниква с пълна сила, защото всъщност, нали, развитието на технологиите последните години, този генеративен изкуствен интелект, който виждаме под формата на ChatGPT и подобни технологии, всъщност, нали, ние си справяме срещу системи, да кажем, които имат, почва да имат интелект близък до нашия. И всъщност сега от тук е въпросът дали те ще се в един момент няма да се еманципират от нас. Въпреки че за момента те са обучени на базата на нашето знание. Тоест, ако ние може би предварително заложим, така да се каже, както и са известни трите закона на роботиката, т.е. кое е доброто, да кажем, това би могло поне в началото да ни гарантира една устойчивост на тези системи. Сега, нали, говори се в момента, даже днес прочетах новината, че Европейския съюз подготвя регулации в областта специално за технологиите на изкуствения интелект. Това как това те ще бъдат прилагани. Един от случаите на пострадали хора от роботите беше една жена, я блъскат, мисля, че в Германия. Тя попада в платното, в което се движи автомобил, който самостоятелно се движи и не може да прецени робота и наранява смъртоносно. Така че трябва да има регулации в този момент, кой е виновен точно. Да, разбира се, тук са моралните измерения на проблема. Това е вече важен въпрос. Но има и друго, което трябва да се знае и е полезно хората да са информирани. В действителност, връзката между естествения и изкуствения интелект е с голяма пропаст. Най-важното е, че ние просто не познаваме естествения си интелект. Има една част на нашия мозък, нали, тя е в предната част, в лоба, отпрете, където се раждат емоциите, там са чувствата, там е въображението, там са идеите. Ние не я познаваме. Много интересен събеседник. Това е неокортикса. Да, много интересен събеседник сте, академик Руменин. Винаги с удоволствие говоря с вас. Кайни ви отново. Благодаря и на двамата. Благодаря. Благодаря и на вас, че избрахте Денят на живо. Сега следват новините по Нова Нюс.